Здравей, народе! Аз съм Мистер Ви и днес разцъпваме Гарис Мод, който на практика е моя първи клип в този акаунт. Както виждате, съм заобиколен от някакви маняци. Да. Това екрани, вот ви майни. Туп. Oh, yeah! Oh, yeah, bitch! That you can? Pile. I want pile. Мрия, пиле! Вие какво се разбягахте, бе? Мрете, бе. Няма на къде бегате. Право в темето искам. То намира ли, бе? Ти що не мреш? Вижте го, той не умира. Мрете, изроде. Туп. Така се прави. Така го правят истинските професионалисти. Жаба. Нека видим те по какъв начин да такиваме. Ще направя дупка в газа. Добре, танцувай. Аре, танцувай, бе. Танцувай, бе. Моля ти сега, танцувай. Танцувай, ти казах, бе. Явно с теб няма да се разберем. Танцувай, ти казах. Вече няма, имаш деца. Вече нямаш путка. И ръце нямаш. Пушката мога ти да стрелям. Давам носа, ще застрелям. Очото. Така си хиперятел. Ари, бе, Халид! Мари, бе, Халид. Тъй. Вие какво правите тука, Вие какво правите? Жуп. Кот... Караш ме... Казваш ме, не се разкарам, така ли, бе? Така ли, бе? Ти на мене ли, бе? На мене ли, бе? Мангал. Ние тримцата. Тук. Вижте. Това е много забавно. Къде ти да е? Ела тука. Къде е Кил? Кил ни го. Ту. И то с мангал не умря. Мря. Общо взето. Днеска не знам точно какво ще правя. Но смятам да покила няколко мангали. И след това и да покарам готинки онколи, които ги нямам в обикновената игра. Чакай да си спам нещо за амуниции. Генерал, не. Counter-Strike, Weapon. Амо, тук няма амо. Team Fortress. Чакай да видя изобщо дали може. Хайде, как? Не мога ли да го представя? Weapon. Добре. Що не мога?
Да видим това какво прави. О, той е много готино. Има на оръжие, дето просто го обожавам, изглежда ми много готино. Какво? Ами... Дроугън? Реали? Това какво прави? Нищо. Гъс прави. Да видим какво имаме друго. О, добре. Добре. А това какво трябва? Само взривих се, окей. Ето го. Тук. Много го обичам единствено заради тези, дето излизат след тях. Ще бягат. Бягай. Ти къде си, бе? Уй, излетях, това беше готино. Добре, сега на колите. Ето, обикновените тези. И сега започваме с другите. Тъй като играта ми е пиратска, не мога да играя в сървъри и арени такива, защото ме домързя си я купувам. Така, спомням се тази количка, много готина, така секси. Нека му сложа малко нитро. Само да видя къде бяха. Не. Опа. Къде са, бе? Хайде, бе. Къде? Ето. Така. С какво да съм? Кофа. Добре. Кош. И друг кош. Газова бутилка. Тук. Сега да видя как се качваше. Къде? Дръж бомба. Добре, качих се. Така. Се включи. What, как го минах? Нека да видим дали пак ще успея. Да, отново! Ето е колата. Чакай да видя къде е. Ето е нея. Само май трябва да мина от тук. Добре, искам, тъй като тя се вижда много малко отвън как е,
И това да речем ще си спамна ето тази. Това да ме удари. Да, удари колата ми. Негро. Искам да се пусна сва. Не мога да го стигна, сега ще си сложа нитро. И знаете, ако е малко тихо, просто снимам прекалено късно. Сетих се чак сега да снимам. Затова. Не, добре, при това не се получи точно както очаквах. Така. Слагам 2 нитрота този път. Окей. Надявам се, на кола не е спряла. О, не е спряла. Добре, ето, прави го отново. Добре, до тук с тези коли сега ще си направя. Така. Ще използвам... Нека използвам това. Така. Нека си сложа стол. Така. Стол, кой стол? Хайде, ето този. Опс. Добре, ще използваме нещо друго. Искам само да видя нещо. Добре, нека бъде. Той има цели! Вижте го, наистина той има цели! Марила е майна. Добре. Сега смятам да си направя... Ще оставим това за сега. И смятам да си направя малко бой. Малко така се побия. Ще се как ще го направим. Значи, ето тук, спамваме едно такова. До него още едно ще спане. Ще е добре да скача някакси отгоре на някой от тези. Ето на това вярно. Така. Качвам се така. Хайде, качи се, бе.
знаете ли, просто ще спам на много такива. На разни такива изруди, мани. Просто пускам, не спамвам. What the? Аз забравих да говоря, извинете. Наистина съжалявам. Заради тия. Просто... Защо спамвам тези, които ме бият? Мислих, че те бият това. Защо? Защо, мамо стара? Защо? Аз съм много сад. Аз ще вдигна оня малко. Добре, май си направих Battleground. Максе. Сещам се какво ще помогне в такъв случай. Мри. О! Хайде, умрете. Идват. Махнете се от тук, се всеки някъде друго да е. Така, няма много се, защо са толкова много? Изби. О, искам още. Добре. Нека наспамим още. Сега предполагам, че ще дойдат. Да, ето идват. Да. Но те
Идват ли? Или сами си седат? Но те сами си седат. Защо? Добре, сещам се как да ги стигнем. Има едно просто превозно средство, което на практика сам си го вмислих. Ето тук. Стига да е. Така, сега вземем Gravity Gun. Качвам се на него. Така. Добре, знаете ли, хора, смятам това да е края на клипа, така че лек нощ, добро утро или приятен обяд, зависи кога ме гледате. И до скоро, аз съм Мистер Ви и днес разцъках Гаррис Мод. Мрето. Довиждане.